السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Както всичките знаете, че предишните дни бях в Канада. Около 6 седмици бях там с благословията на Бога, с всякакви начини. Това моя път беше много добър в програмите в джамата и програмите с другите хора. Годишното събрание в Канада след това с събранието, какво бяха хората, какво казаха за събранието и за организацията и също, че колко бяха благословията на Бога и за това да бъдем благодарени на Бога. Това разказах в петъчния проповед. И днес за другите, какви бяха програмите, за това ще ви разказвам. С благословията на Бога, джамати Ахмадия Канада, както другите джамати, в предаността е един джамат, който напредва напред с благословията на Бога. Младежите, момчета и момичета за работата на джамата. Те желаят да напредват, особено в прес и медиите. Младите момчета и момичета много работиха, на много широка работа вършиха и разпространяваха името на джамата. И Бог е дал плод на техните тези трудности. Политиците и имаха отношения с държавните служители, но тази година отношението и връзката с медии, това е много развитие има. Основното нещо е това. То е само благословието на Бога. Те само пипнаха с пръстите, но Бог много бъркет е сложил. Тези момчета, които работиха, те самите казват, че много повече, колкото ние трудихме, имахме връзка.
където ние опитвахме, че в преса да излъчва някаква нашата новина, че хората да се познават и на джамата и на исляма, но прес и медиите не се обърнаха внимание. И това беше състоянието преди, но тази година, че медиите назад вървяха и казаха, дайте време на нас, че ние искаме да говорим с имама на джамата Ахмадия, но нямах много време. Това беше трудно. Затова колкото беше възможно връзка с медиите, само толкова направихме и на другите казахме, че не може. И нашия тим, който е за медиите, те трябват на онези, които не бяхме, да им дадем времето, да имате постоянно отношение с тях и да пишете писма. Това за бъдеще е едно важно нещо. Накратко ще ви разказвам какво казаха хората с благословите на Бога там. Построиха 3 нови джами, но в 2 джами, където поканихме на гостите, там беше една програма в парламента, Ню Йорк университет. Там също произнасих реч в Торонто Пис симпозиум. Там беше. В Калгари също беше симпозиум за мира. Там пред другите представих учението на исляма с благословите на Бога. Навсякъде хората казаха, че учението на исляма е много хубаво. Най-първо накратко ще ви разказвам за новините, които излъчваха по медиите в Торонто. В Торонто бяха 3 интервю, които беше много работа там. За университета преди ви казах. Там бяха 3 интервю. Торонто Нюз, Торонто една много известна нетворк за новините има в Канада. Там излъчваха интервю. Това гледаха 3 милиони хора, 300 хиляди хора. И онлайн 6 хиляди хора гледаха, 600 хиляди. Така и една много известна телевизия, която е национална телевизия. Това е един журналист, Питър Мейнбридж, той взе интервю от мен. След 2 седмици той излъчва тази програма. Това беше половин час тази програма, която излъчва по национална телевизия. Както ви казах, той е най-главният журналист и много важен човек за исляма, за състоянието в света, за идването на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Тези, които опетняват терористите името на исляма, бяха много въпроси. Те изречваха една част, но за добър начин изречваха. Това е националният вестник, който първият интервю беше. Те мисля, че 10 милиони хора слушаха и гледаха тази програма чрез вестника.
където излъчваха много новини. И в YouTube също излъчва тази програма. 1 милион хора гледаха. Пристигна тази новина. И за лекция имаше много новини по вестниците и телевизия. Гледаха 500 хиляди хора. Сега аз ще разказвам за другия програм, който беше след събранието в Отава, който е столична на Канада. В парламента целия ден бях заед, се срещнах с хората, с премиера се срещнах отделно, така и с министрите седнах, се срещнах с много добър начин и благодарих за това, което те вършиха за джамата. И там, който беше програма в един хол на парламента, там 6 министри участваха и 57 членове на парламента, 11 посланици участваха и от Америка, First Secretary и от Либия беше министър на Онтарио. 30, повече от 30 други важни лица участваха. Директор на Evangelical Fellowship, шеф на Canadian Electrical, комисионер на RCL, университет на Отава, професор, дойдоха там професорите, няколко декани и вайс-президенти също участваха и членове на гвърнмента на Америка, те също участваха. Много важни хора участваха там, които мислят, че те водят света. В учението на исляма разказах това и така, каквото те вършат и показват две лица, две страни. Това също казвах, че да не обвинявате на мусулманите, че вашите работи трябва да гледате. Понякога заради вас има раздор в света и сега продължава. И хората, които казаха след това ще ви представя. Джоди Сегро, член на парламента, той каза, че речта на имама беше пълен със съвети, че как ние да се пазим себе си от третата световна война. Това беше ясно, че да помагаме един на друг да пазим и да трудим да пазим себе си от тази война. Тя каза, че това съобщение, който беше дадено сега, това трябва да разпространяваме в съвета. И един член на парламента, Кевин Мон, той каза, накратко той разказа за всичките теми, важни теми, особено това, че имама на джамата в своя реч представи много стихове от Корана. Това за мен, който не знае нищо за религия, това беше много добре за мен и така увеличи моето знание. Всеки и взел точките, както той мисли, и така
Там беше посланик на Израил. Той каза за мира. Това беше много важно съобщение. И как всичките религии да уважават един на друг. И днес за исляма промени моето мислене и уважавам тази религия. Трябва да публикуваме този реч и много хора да четат този реч. Ако ще разпространяваме това съобщение в света, много важни проблеми ще бъдат решавани. Аз много харесвам за което търпението каза и това второ, че да изпълняваме правата на всичките, дали са мусулмани или са евреи. И така един съдия за имиграция и това, който беше Евард за мира, Луис Арбърт, тя каза, че с ясни думи имама на Джамаат Ахмадия се върна нашето внимание към нашите слабости и също той говори за проблемите на Запада и каза, че хората не помагат на бедните хора. И така и член на парламента Радж Сени каза за исляма, каза, че това е мирна религия и онези мусулмани, които не подчиняват това съобщението на мира, те опитняват на исляма. Един член на парламент Раджи Джавахири, той каза, че как да има мира в света, това е един челендж, който слушах днес в речта на имама. И ние трябва да решаваме всичките проблеми заедно. И има много другите челенджи, като тероризма и проблеми в обществата, трябва да ги решаваме заедно. Кристин Декън Сайба, член на парламента, тя е министър за наука. Тя каза особено едно нещо, което много важно беше за мен. Това тя каза, че много един ден, който става приятел, той е приятел за винаги. За справедливостта, за мира, за УНО и как да помагаме заедно на човечеството. Тя каза, че Ахмадия Джамаат за мен е като фамилия, като семейството ми. Така и член на парламента Никола Диорио, разказвайки, каза, беше много хубав реч, където всичките проблеми за обществото накратко разказахте. В вашата религия също казахте проблемите за света, че Джамаат Ахмадия е пример за всичките религии. Трябва да имаме търпение в религията, че когато ако ще има търпение, това качество, тогава може да имаме много огромна промяна. Тя каза, че може мислих, че имам Джамаат Ахмадия ще дойде и ще говори няколко думи, ще казвайки за благодарност, ще седне, но когато той произнесе реч, че няма никога слушах такъв реч в своя живот. Всичките проблеми, които има в света, той говори за това, че за промяна, за атмосфера, за войните и където няма справедливост, защо няма справедливостта и проблемите, да не участваме в религиите, намесваме в религиите, да не продаваме оръжието на терористите. Участвайки в тази програма, много се радвам, че слушах един човек, който говори за мира. Целия свет
той както той разпространява името на исляма, той е най-добрият начин. Посланник на Германия каза, че имам Джамат Ахмадия каза за нашето бъдеще. Ние също искаме такава мирно общество и бъдеще. Ние знаем, че колко е мирна религия исляма. И ние в Европа може да живеем заедно. В речта беше най-важно нещо, че ние да трудим за доброто на света. И това трябва да осигурим, че хората индивидуално своя живот, както те искат да прекарват. Това също казах, че в религиите не трябва да намесват държавите. И проблеми за хиджаб и за джамиите, както те дигат въпроси в Европа. Ако има такива неща, те няма да има мир в обществото. Така един сколер, Мохамед Джабар, той е от Арабия, той е имам на една джамия. Той каза, аз съм сунни имам и няма съмнение да казвам, че този реч може да даде мир в съвета. Много се нуждаем от този реч. Това беше пълен със знанието, защото той не обвинява на една страна. Той каза, че всичките хора, които вършат слабости, заради тях има тези проблеми в света. Ние трябва да премахаме нашите слабости, да опитваме да има доброта в света. И това ислямско учение, той се обръща внимание, че всичките хора са слаби. Беше много хубав реч. И всичките теми той разказа, от които ние се нуждаем. И също беше решение за онези, които решават в парламентите. Той каза, че учението на исляма представи той с много добър начин. И много трудни теми той обясни с лесен начин, че да не нарява сърцата на гостите. Един гост, Гарден Джинес, каза, че съобщението беше много хубаво, че как религия, че имам на религията, как разказва за мира в обществото и как да решават проблемите в света. Той също каза, че как, че контролирайки продаването на оръжието да разпространява мира в света. Той каза, че обикновено ние един на друг обвиняване, но имам Джамат Ахмадия обясни, че как западни държави да гледат характерата си и да разпространяват мира в света. Един гост, който беше сик, той каза, че идвайки в парламента на западна държава, не спокойствието на света, той каза, че в неспокойство на света е ръка на западни държави, както обяснява това, че това оръжие западни държави продават, как това пристига в ръцете на терористите. Той също обясни, че кнедите отиват в терористите групи, 20% има жени. Той каза, аз не мислих за това. Много харесах тази точка, че чрез Корана той говори, че ние да изпълняваме нашите обещания с много добър начин. Каза, че държавния власт също да изпълнява своите обещания, които те обещаха на хората. Той също каза, той разказвайки каза, че имам Джамат Ахмадия каза, че мусулманските ходжи заблуждаваха хората, за това има раздор в света. Западните държави претендират,
че да има свобода за речта. Затова то тяхното задължение, че те да вършат това, каквото те казват, и да не участват, намесват в религиозните работи, както забраняват хиджаб и другите такива неща. Той каза с много добър начин, той каза посвети на западните държави и няколко примери ви дадох. Имаха много такива неща от министрите, парламент. Това примера на Twitter акаунт каза, че днес в Отава Мирза Масур се срещнах с Мирза Масур, много се радвам и там има снимка. И това продължи чрез новините. 4.4 милиони хора слушаха и гледаха тази новина. И така и в Торонто беше спис симпозиум в Торонто. 614 гости участваха и кметове, консулите, журналисти, доктор, професор, адвокати и от различните сфери на света участваха хора там. И отец на Presbyterian Church, той каза, че днес много действа речта на имама на моето сърце, защото това освобождение за мир, за братство и то няма отношение с света на кожата и това беше съобщение всички целия свят. Много проблеми, които страх има в света, но днешното съобщение казва, че ние заедно може да трудим. Това е една блага вест, който света се нуждае. Един гост, Грег Кенеди, неговата сестра прие исляма, той каза, днес дойдох с сестра си, защото тя прие исляма няколко дни преди. Аз исках да гледа, че Джамат Ахмадия какво учение предсказва. И слушайки съобщението на имам Джамат Ахмадия, много се радвах, че моя сестра, тя е част сега член на тези хора, които уважават и обичат на човечеството. Тези неща, които днес слушах, ще бъдат част от моя живот. Той аз разказах за мира в света и така. Един гост беше член на парламента, Мохаммад Ал-Хаваджи. Той каза, съобщението беше много ясно, че ние да живеем с братство и да не омразаме никому. Ако ще има омраза, тогава няма да има мир. Когато в парламента слушах речта на имам Джамат Ахмадия, не мислех, че така някой мусулманския лидер ще говори в парламента. И не гледах, че той се страхува. С много лесен начин той произнеси своя реч и каза, че то е истинското съобщение на исляма. Тези войни, там има някои хора, които имат полза от тези войни. И той каза, че в речта, днешния реч, обич към всички и омраза към никому, той говори за тази тема. Трябва да постъпим така и това е истината. Юсуф Саф, член на Самита комьюнити, така каквото гледах и слушах днес, това действа на моето сърце. Имам Джамат Ахмадия в своя реч, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, дал неговите примери и се обърна нашето внимание, че ние трябва да постъпваме като него. Имам Джамат Ахмадия
на пророк саллалаху алейхи васалам от неговия живот каза, че той със сила никой направи мусулманин. Пророк саллалаху алейхи васалам как служи на човечеството чрез Корана. Той обясни учението на исляма, както в Корана пише ла икраха фид дин, и как пророк саллалаху алейхи васалам на християни, евреи, индуистите, на всичките религии хора дал правата им и каза, че като хора ние сме единни. И третия програма в Йорк университет. В това Йорк университет е една много голяма университет в Канада. Там 11 факултети има. Кемпус, там повече от 53,000 студенти учат и професори там са повече от 7,000 и повече от 300,000 студенти учиха там. Той каза, че той е третия университет, по-голям университет в Канада. Там участва един Кет Корил Сахиб участва, който е член на университет на Торонто. Той каза, че днес беше един подарък. Слушайки тези неща, много се радвам, че заедно ще работим за мира на света. Те мислят, че държавата както върши с тях, ние сме местни хора, не дават права на нас. Той каза, за мирата в съвета работи Джамат Ахмадия. Най-повече харесах, че каквото имам Джамат Ахмадия каза, той е казал от сърцето, дълбоко от сърцето, и каза истината. И той съобщи това съобщение, което ние харесваме. И така една студентка Шерил Крес тя каза, беше много хубава програма, че ние слушахме, знаехме, се познахме с истинското учение на исляма. Сега не само мисля, но имаме Джамат Ахмадия чрез мира много добро съобщение дал на нас. Трябва тези неща да хвалим, че имам Джамат Ахмадия обясни, че заедно имаме такива учения и много харесвам това, че ние и Джамат Ахмадия има един характер. Един другия университет от департамента на юрнализма, един професор, той изпрати всичките свои студенти там да слушат лекция. Един юрналист, Яусър Албарани, каза, много харесах това, че имам Джамат Ахмадия каза, как да живеем заедно с мира. Като един юрналист, много пъти за мир и за правата на жени много пиша. Но когато и религиозен лидер говори за това, то е много важно нещо. Имам Джамат Ахмадия с много ясни думи каза проблемите на ислямската държави, че там има ръка на другите държави. Много се радвам слушайки това, че когато имам Джамат Ахмадия, той говори за състоянието в света, той има болка в своето сърце. Така един отец каза, тези неща от Корана, които той представи, с много ясни думи той обясни. И особено харесах това, че в света, който има различните войни, те са с силата на една ръка. Ако те няма да помагат силните държави, тогава това се свърши много бързо. И Искатон отидохме там, също беше пресконференции, програми бяха, нямаше програми с гостите, но чрез преса около радио,
и през колективно 1.7-8 милиони хора пристигна с обещанието. Раджайна Масджид Махмуд беше откровението. Там също след петичната молитва до вечерта в един хотел беше една рецепция, свързайки с джамията, където 200 гости участваха. И кмет на Раджайна Сити и там главният министър и лидерите от опозицията, кметове от различните държави и директор на университета и университета на Раджайна, там религиозния департамент и другите гости участваха. Един професор за религиозните знания той каза, че слушайки този реч, че много хубав начин беше това изреч. Това беше като това е един нов вид реч, който слушах като един професор за религиозните неща, че ако всичките желаят мира в света, то няма да получават, изоставайки на тези бедни хора, които имат проблеми. Това беше съобщение много важно. То ясно, той каза, че аз мисля, че когато проблеми, че хората, които не мислят, че има решение в исляма за проблемите на света, това е едно важно съобщение за тях, че той обясни всичките тези въпроси и неговото съобщение е много важно за нашето общество, да помагат един на друг за братство и за мира. То беше едно важно съобщение за нас. И така Летив Асембли Сискатон, член Меримен, той каза, че има различни политически програми и там хора с много зор разказват своите неща, но имам Джамат Ахмадия нямаше такива неща. Аз мислех, че с много обич той повика към себе си. Аз мисля, че религия и духовността е това, което гледах днес, да обичате на съседите си и помагате на другите. Това учение за съседите, това също разказах там, той говори за това. Той пак каза, най-важно е това, че трябва да има един джамат, който построи джамия, който истинското учение на исляма разпространява. Всичките хора, които са от различните религии, че те да бъдат единни и да помагат един на друг. И лидер на Сискасион, опозиция, Трент Ведерспун, той каза, беше много красива програма. Съобщението на имам Джамат Ахмадия беше много силно съобщение, който говори за нашите проблеми. Той каза, че Ахмадите в Канада те уважават на всичките цялото човечество. Имам Джамат Ахмадия, неговото съобщение, че ние да харесваме на други това, което харесваме за себе си. Това е много важно за нас. Той каза, че братство да има мир, това беше съобщението. Имам Джамат Ахмадия говори за тези неща, по които ние трябва да вървим. Този характер не само в нашия град Раджайна
и нашия регион, но също нашата държава и света. Това съобщение ще даде сила на нас. Медиите излъчваха новините в Раджайна. След това този реч различните телевизии, радио и вестниците там имаше пресконференция, интервю бяха също в ТВ и радио и с вестниците. 6-7 прес бяха хората от ТВ и вестниците. И така откровението на тази джамия в Раджайна и чрез пресконференц новините, които излъчваха 1.97 милион хора пристигна това съобщението на исляма. Така и лайт министър. Там беше джамията Бейтул Аман, откровението след Раджайна. Това е малко място. Там хората отиват, които има бизнес за нефт. И 49 гости участваха. Там членовете на парламент и новия камет, каметове от различните места, журналисти, учители и другите хора, които бяха, и един министър, бивш министър за имиграция, господин Кени, той е нашия стар приятел. Той се срещна с мен, той също има връзка с мен. Той каза, Джамат Ахмадия е един малък джамат, но много работи и иска да показва истинското лице на исляма пред света. Това състояние, което има и което хората мислят за тероризма. Ислям, хората казват, че ислям позволява насилие. По това време само Джамат Ахмадия говори, че не е така. И учението на исляма е като ние искаме в нашата държава в Канада. И този тур на имам Джамат Ахмадия за цялото всичките хора ще увеличава знанието на хората. Той каза, реч, който беше днес, имам Джамат Ахмадия дал отговор на всичките въпроси, които хора имат в своите сърца заради исляма. И това беше много позитивна стъпка. Аз казах, че той има отношение, че Лахор, който има мъченици в Дарзикари, той беше министър. Той се обади на мен и той също каза, че ще преместваме на фамилиите на тези мъченици в Канада. Той изпълни своето съобщение с благословение. Всичките семейства отидоха там в Канада. В речта един гост, Джон Гормале, който представи една програма по радио, че работа с джамията. Той говори за много важни точки. След за мен той каза, че джамия не е само да се молим, то е място, където хората се събират. И Джамат Ахмадия много работи за тази точка. Когато има някаква тероризма, Джамат Ахмадия опитва да има да различните религии да се събират на едно място. Той каза, той също дал това съобщение, да обичаме на своята държава, че това е част от вярата, това е учението на исляма. И хората на Джамат Ахмадия са част от обществото. Където има джамат, те участват с другите хора. Те опитват да правят обществото по-силно. И след това в Келгари
Там много голям джамаат има, голям град има, нашия джамаат, наша джамия много голяма и красива. Там беше пи симпозиум с петъчната молитва на 11 ноември. 644 гости участваха и бивши премиер на Канада преди няколко месеца той беше премиер, той участва, министър за хуманитарните работи и сегашния камет и бивш министър Дженсън Кени, дин и вайс чанселор от университета в Келгари. Каметове от различни места участваха. Президент на Ред Дир коледж и членовете на Legislative Assembly и от различните хора участваха. Много голямо събрание беше и много учени хора бяха. Стивен Харбър, бивш премиер на Канада, казвайки, разказа, че аз на имам Джамаат Ахмадия слушах неговите речове на различни места. Той винаги съобщи за съобщението на мирното съобщение на исляма в света и той каза, че днес той също върши това. Това е едно велико съобщение, което той представи на членовете на Джамаат Ахмадия. Че аз той каза, че мисля, че тези думите на имам Джамаат Ахмадия са много важни. Всеки трябва да слуша, защото в нашето време терористите опитняват името на исляма и така те вършат. И обикновените хора мислят, че това е истинския ислям. Той каза, че ислям означава мир. Той каза, че ислям означава мир. Ислям означава да обичате на човечеството и на Бога. Той каза, че имам Джамаат Ахмадия всичките въпроси и особено в източна Близия изток той говори въпросите, то с много добър начин да отговори за тези проблеми. Аз искам да кажа на всичките, ако те не слушаха съобщението на имам Джамаат Ахмадия, те трябва да слушат. И така Нахид Ненчи Сахиб, който е камет на Келгари, той каза, беше много хубав реч, с много кураж. Той представи учението на исляма, на мира, че в исляма няма насилие. Това слушах от един член на мусулманите. Той е Ага Хани, който е камет. И един професор от университета на Келгари, той дойде със своя съпруг. Така това беше съобщение за мира, което е много важно. Ние сме дъч и ние, че за който ние не познаем как да го обичаме. Това е състоянието на исляма. Когато знаем истината за исляма, това харесваме. Днес слушахме речта на имам Джамаат Ахмадия. От днес ще познаваме на исляма, че е хубава религия и ще опитваме повече да четем. Така и лидер на Алберта парти и Келгари Legislative Assembly Елбо, член на Грен Кларк каза, че това съобщение много действа на всичките. Това беше се нуждаем от това съобщение. Хората сега знаят, че ислям е мирна религия. Трябва да разпространяваме това на другите, че ислям е една мирна религия и това е истината. Бран Литършеф, разказвайки, каза, че имам Джамаат Ахмадия за мира. Той говори за тази тема. Това беше много добър начин. За исляма не знаех нищо. Се страхувах.
по медиите, че мислих, че дали Коран дава съобщението за насилие. Днес получих отговор за моя въпрос. Имам Джамат Ахмадия чрез Корана каза и че ислям е мирна религия и ако по пътя се срещне на някой, че да не той е терорист и да напада, но днес знае, не се нуждаем да се страхуваме от исляма. Имам Джамат Ахмадия, който е дал съобщението, ние трябва да слушаме, защото има в света много раздор. И имам Джамат Ахмадия каза на всичките, че ние да ще победим на омраза с обич. И Келес госпожа каза, че аз не можах да мисля, че това беше толкова важна програма. Тя каза, че дойдох с един приятел, който покани на мен. Само заради него участвах, но много се радвам, че дойдох. Не гледах в живота ми такава програма, където всичките позитивно мислиха и много хубаво беше съобщението на имам Джамат Ахмадия. Аз сега знаех, че ислям казва добре дошли на всичките религии. Затова никога няма да се страхуваме от исляма. И аз искам да кажа на хора, че трябва да опитвайте да знаете истинския ислям. И тези неща, които представих пред хора. Там ориентист Стенли Пуле, който той каза за пророк саллалаху алейхи ва саллям, как той пророк разпространява исляма. Тя каза, че когато слушах думите на немусулманските сколари, че как аз представих, че пророк на исляма е мирен пророк. На Ахмадите те трябва да съобщят на своите приятели за мирното религия на исляма. Така има проповед, а не само да говорите за материалните неща и няма съобщение за исляма. Тя беше приятел, тя участва заради своя приятел, но Ахмади приятел, тя не съобщи на нея нищо за исляма. Нашите младежи, момчета и момичета трябва да се обърнат внимание към това. Един офицер на Калгари полис в Бишар каза, беше много интересен реч. Имам Джамат Ахмадия каза, че как разпространява мултикултурно общество. Това се нуждаем ние. Имам Джамат събира на всичките хора на едно място. Неговите думи действаха на моето сърце, особено когато той говори за световните проблеми и как да решаваме тези проблеми. И чрез Корана той каза, че ислям е мирна религия и мусулманите във всякакъв начин трябва да напредват към доброто. Една гостинка каза, много добре беше Анитали Юан Сайба, че имам Джамат Ахмадия пред примера на Канада, той каза на западните държави да бъдат справедливи и да гледат какво те вършат в проблемите на света. Имам Джамат Ахмадия правилно каза, че проблемите на света не може да стане тези да обвиняваме една група. Етнически комьюнити, които са местните хора, те живеят в своите племена, те идват също в градове. Това е First Nation, първата нация. Ли Крушилд. Той каза, много се радвам, че имам Джамат Ахмадия с много кураж даде отговор на тези обвинения, които са срещу исляма. И много се радвам, че имам Джамат Ахмадия
от Корана, разказвайки стихове, каза, че тези обвинения не са правилни. Той каза, че имам Джамат Ахмадия как каза на западните държави, че те в Близкия изток да продават оръжията, да не вършат това. Това е истината. За ислямските войни каза едно изречение: to stop the hand of oppression, че да спираме ръката на, че ислямските войни за това бяха за собствената защита, че халифа знае за какво е жестокост. Затова аз мислех, че халифа също може да знае нашата болка. Те имат различни племена, те 10 лидери участваха там, се срещнах с тях. И там ще има програми за проповеди. Келгари, в медиите, преса, радио, ТВ, които излъчваха новините. 80 канали, така и вестници, много известни вестници, колективно в Келгари. Интервю и прес-конференции, които бяха. Повече от 5 милиона хора пристигна съобщението чрез тур на Канада, колективно, които излъчваха новините. 32 ТВ канали и до 40 милиона хора пристигна и 6 програми в 30 новини излъчваха по радио и 800 хиляди хора пристигна съобщението в вестниците колективно. 227 вестниците излъчваха новините. Пристигна това съобщение до 4 милиона хора. Социал медиа, другите медии, електроник медиа, 14.6 милиона пристигна това съобщение колективно. Хората казват, ако всичкото събираме, повече от 60 милиона пристигна това съобщение. Алхамдулилlah, това е благословието на Бога. Трябва да уважаваме това благословието на Бога и да вършим добрини. Особено ахмадите в Канада да се обърнат внимание, че повече благословието да получават на Бога. Винаги трябва да помните, че в нашите работи Ахмадият, истинският исляма, трябва да съобщим на хора за това. Да съобщим на света за единството на Бога, на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото знаме да има да е в света. Ако така ще стане, тогава Бог ще сложи бъркат в нашата работа. Нека Бог да даде възможността на нас за това. Peace Village, a board of peace, Ахмадите, които живеят там. Там Ахмади повече живеят. 90% живеят Ахмади. На тях казвам, че ахмадийското общество да има там и повече да опитвате, че да представите истинския ислям, да дадете пример на истинския ислям и както с предаността там покажахте връзка с халифа и да увеличавате тази връзка и да винаги напредвате. Никога не забравяйте основния цел, че ние да имаме връзка с нашия Бог и никога не изоставаме да се молим на Него. Нека Бог да даде това възможността на вас и на мен. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله